Ако обичате да пътешествате и искате да видите целия свят, вижте това видео за уникалния туристически клуб, който работи от 2016 година. Благодарение на този клуб вие може да икономисвате прилична сума пари на пътешествие. Важно е да разберете, че ние не се явяваме като туроператор. Нашия клуб представлява достъп до уникален букинг търсачка за самостоятелно закупуване, където се събрани над 5000 предложения за круизи и над 100 000 предложения за хотели и курорти по целия свят. Всички тези услуги не минават без посредници. Вижте това видео до края, защото ние ще говорим за това как ще икономисвате от 25 до 50%, за което да е предложение в този букинг. Защо круизният отдих се явява толкова популярен? В края на това видео ще видите кратък видеоклип с обзора на това, кое влиза в цената на круиза и как той протича. Обязателно го вижте. Накрая ще ви покажа как да получите и безплатен достъп към този букинг и самостоятелно да видите цените. А сега накратко ще ви разкажа за преимуществата. Круиза не може да се сравни с какъвто и да е вид отдих. Круиза работи по системата, всичко е включено. Това е настаняване, хранене, 24/7, развлечения по качество, на които е на много по-високо ниво, отколкото на обичайните хотелни почивки. За един 8-дневен круиз вие посещавате 3-5 държави и 6-7 града. Не е нужно да се безпокоите за хотел, като минавате от държава в държава, защото хотела пътува с вас. За един път ви запаковате своя куфър на цялото пътешествие. Всеки ден посещавате и се запознавате с нова държава или град, а като се върнете на лайнера, се почивате на басейните под открито море и морска вода, отпивайки от вкусни коктейли и напитки, очаквайки новото вечерно шоу на световно ниво. Но ако и това ви е малко, в нашия букинг вие може да намерите и повече на 150 000 предложения за хотели и курорти по целия свят с гаранция за най-ниска цена. Ако до 3 дни след като си купите хотел не намерите по-ниска цена, то на вас ще намерите по-ниска цена, това ще ви бъде върната разлика от цената. При това не забравяйте, че икономиите, които се получават, са благодарение на бонусната програма, за която ще стане дума сега. Трябва да разберете, че това е затворен клуб и може да влезете в него само с покана. В края на видеото ще ви покажа как да направите това. Съществуват два варианта за взаимодействие с клуба. Първият е членство в клуба, което ще ви позволи да икономисвате 25% при купуването на круизи и хотели от вашия букинг. Икономията се осъществява по бонусна програма на клуба, която ви позволява да купите своя круиз веднага или да го купите на вноски, което прави покупката ви по-комфортна и увеличава вашата отстъпка. Дайте да ви покажа как това работи. Цената на круиза винаги зависи от типа на каютата и количеството на хората в една каюта, количеството на дните на круиза, по кое време на годината и направлението на пътешествието. Цената за 8-дневен круиз може да бъде от $600 за каюта за двама човека. Да предположим, че вие сте регистрирани в клуба и в нашия букинг сте намерили и харесали круиз за $1600 за каюта за двама човека. Вие плащате във вашия кабинет в клуба по $100 на месец. За 4 месеца ще сте внесли $400, но за всеки $100 вие ще получите моментално от клуба по 200 бонусни бала. Един бал е равен на $1 и у вас ще имате всъщност 800 бонусни бала. Вие купувате круиза, вие плащате половината круиз с бонусните си бали 800 и доплащате $800 от вашата банкова карта. И то за круиз, който струва $1600. Вие плащате $1200 още общо и ги икономисвате $400 или 25%. Приятно е, нали? Но това не е всичко. Сумата, която сте платили с банковата си карта, в случай $800, ще се върне във вашата сметка в клуба и вие ще имате отново 800 бонусни бала, с които може да си купите хотел или друг круиз. Тези балове никога не се губят. Вие може да ги използвате във всяко време. Всички плащания, които ви правите в своя кабинет, са защитени и застраховани в компанията Trust My Travel. Всеки път, когато плащате, вие получавате по електронна поща квитанция, където е описано на 100% гаранция за защита на вашето плащане. Когато купувате круиз, вие получавате квитанция на своята покупка на този слайд. На този слайд вие ще видите квитанция от купуване на един круиз по Северна Европа и посещение на такива градове като Лондон, Париж и Хамбург. Вижте и цената $891. Когато вие платите с бонусни балове, всъщност ще платите наполовина тази цена. В нашия клуб вашите мечти ще станат повече достижими, достъпни и изгодни. За да станете член на клуба и да започнете да натрупвате средства за своя круиз, на вас са необходими $200. Тези пари няма да бъдат само за
активиране на вашето членство. $100 моментално ще бъдат конвертирани в 200 бонусни балови, а с другите $100 еднократно активирате своето членство, но те остават във вашата сметка и вие може да ги ползвате при покупка на круиз или хотел. Това не е всичко. В нашия клуб има и втори вариант за сътрудничество, който може да увеличи отстъпката до 50% и даже да ви позволи да пътешествате безплатно. Да направите своя статус на партньор на клуба и канейки други хора за членство в клуба, може да получавате своите 200 бонусни бала без да внасяте собствени средства. Подробно за това може да узнаете, ако се запишете за консултация. Ставайки партньор на клуба ви позволява също така и да заработвате ви пари и да създавате собствен бизнес от своя дом. Но това не е нужно за всички, затова може да узнаете всичко на консултацията. Ставайки партньор на клуба и катерейки се по кариерната стълба на клуба, вие може да създадете пасивен доход, заработвайки от $600 до $100,000 на месец. Аз имам следния въпрос към вас. За какъв живот вие мечтаете? Какъв уровен на живот заслужавате вие и вашето семейство? Каква ще бъде вашата цел в живота, ако вземете решение или оставите всичко това, както се е в момента? Повече от 1 милион хора за 6 години вече взеха решение и се присъединиха към клуба в качеството на членове и били партньори на клуба. И повече от 10 000 хора пътешестват всеки месец по света безплатно или с голяма отстъпа, заработвайки и пари. Сигурно вас се поражда съмнение и възникват много въпроси, но това е напълно нормално. Когато за първи път чух за тази информация, и аз помислих, че това е твърде хубаво, за да бъде истина, и слава Богу, че моят интерес беше по-силен от съмнението им и ме застави да проуча и разбера всичко. Това предлагам да направите и вие. Свържете се с мен по контакта, с който получите съобщение. Линка е на това видео. Определете среща с мен по удобен за вас месенджер. До чуване и до нови срещи!